Добро утро, легенди! Добро утро и здравейте! И добре дошли в днешния влог. Аз съм Деян, вие сте на Шибана легенда, защото всеки, който гледа тези видеа, е Шибана легенда. Аз събудих преди малко, всъщност събудих преди час, сготвих си пържени пържоли. Пържени пържоли, още ми се спи. Свински пържоли, направо бяха уникални. Да, закусах с пържоли, не ме питайте защо, защото нямам нищо за ядене друго в нас, освен че едни мариновани пържоли имах приготвени. И закусвах с картофи и пържоли, брат. Да, това не е може би най-умната закуска на света, обаче днес просто събудих и бях на... Всъщност, изобщо не бях планирал да ям пържоли за закуска. И ще отварям е така, отварям го и гледам и помирисвам марината на пържоли и си викам: още не съм си измил зъбите, още не съм си направил нищо. Просто взех един тиган, оставих го тук, пуснах на горещо, сложих спрея в косове за готвене. Отидох, измих си зъбите, върнах се, той беше нагрян перфектно, сложих пържолите и седнах да гледам YouTube и бях на брат. Е, това е. Е, това е закуската, брат. Оф, че се преснах. Да. Добро утро на абсолютно всички и пожелавам ви един страхотен уикенд. Моя уикенд днес ще се състои от няколко неща, които ще видите в видеото. Но общо взето станах и се чувствам много добре. Особено сега ставам първия ден с къста коса. Няма проблеми с косата. Е, това с предимствата на къста коса. 10 от 10, брат. 10 от 10. Днес осъзнавам, че трябва да си купя нов крем за лице. Така да е фейс лош за лице, защото този е свършил. И последните дни малко не си спазвам собствената рутина сутрин и вечер. Мия си лицето само сутрин, а вечер не си мия лицето и се започне да ми излизат пъки по челото. Буквално 3-4 дни спирам да си мия лицето като хората и веднага ми избива на пъпки. Това е моята кожа, брат. Пах ти боже късно. Как ми изглежда лицето, тъй като си го насапонисам с това, което ви показах, което се казва Bulldog. Това не е реклама и при в началото рядото си го взех от DM, чести май си разръних с гъмчета. В началото рядото си го взех от DM, тия двете. Струват по 7 лева и това е първият мъжки кер, защото си за мъже, skin care for men. И винаги съм пробвал някакви неща, дето Виктория ми е давала и нищо не работи за моята кожа. Момента, в който започнах да ги използвам тия работи и веднага кожата ми още от следващия ден започва да се чувства по-добре. Това съм го обяснявал много пъти, момчета и дами. Скинкера отнема 5 минути и ви прави живота 10 пъти по-хубав. И завършвам с един хидратиращ крем, който е на същата марка, аз малко показах малко по-късно. И също така слагам масло за брада. Защото, не заради брадата, защото брадата в момента ми е доста къса, защото ми се изсушава кожата отдолу и започва да се рони едни бели неща парат от брадата ми, което реално е суха кожа. И този проблем може изцяло да го елиминирате, като използвате масло за брада сутрин и вечер или кокосово масло, което също много помага, защото то е доста по-мазно, но в маслото за брада, което има това beard oil, олио за брада, има и доста неща, които захранват косама. Го кара по-изглежда по-и мек, и стилизиран, и по... Абе, някакси по-гъст, абе. Много е добре. И обзето, освен то шиван бутон, дето си направих от последните 2 дни, защото аз като имам пъпка, гледам да не я пипам, но приемам игра на компа или обработвам и се разчопля, не мога да оставя. И в момента приемам трябва на сила цял ден и следващите дни да се опитам да не си пипам пъпката, което звучи отвратително, но да. Просто не мога. Това е едно от лошите неща, които не мога да премахна от навиците. Всъщност, преди беше много по-зле, който ме следи от години и знае колко по-пъпчасово ми е било лицето едно време. Дори в момента имам доста по-рядко пъпки. Но да, пиеме кафенце и отиваме, познайте къде. Everything is on me, gon' back it up. Matter what, told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. I do
new road like a Mack truck. Country heart, I'm a cop of farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car cards, take it tatted up. На фитнеса направихме една малка кратка съботна тренировка с Марто, сцепихме корема. Не правих кардио, защото просто събота не ми се прави кардио. През седмицата гледам да правя повече кардио, събота и неделя се разхождам повече, съм малко по-активен. Днеска ми се ходя да се разхода някъде. Една разходка изобщо не е зле. Anyway, аз обаче вече съм умрял от глад. Не знам как така става, обаче след тренировка винаги съм гладен като вълк. Което е нормално да е. Нямам търпение да се превъра да ям. Също така ми се пие нещо свежичко. Цяло днеска е събота и неделя и мисля да си почина от... Не знам, просто искам да си почина, но не от работа, а от някакви кофти емоции. Не знам как го обясна. Чувствате ли се понякога все едно имате от онези дни, в които не ви се прави абсолютно нищо, знайки, че не трябва да правите точно това? Аз имам един от тези дни. В смисъл, днеска не е точно един от тези, тъй като останах сутрин, поработих, отидох на фитнес, върнах се, в събота, в смисъл, ден за почивка е. И се прибрах в нас и започнах да готвя обяд вечер и свикаме, сега ще поръстъка малко игри и после ще си довърша влога и по едно време виждам, че съм играл последните 4 часа лига. Аз по принцип гледам да не играл много игри, обаче си изтеглих лигата, за да си почивам от време на време. И тъпото е, че аз като бивш геймър и все още геймър, сега аз обичам да играя игри. Едно от най-лошите неща, един от най-гадните навици, които имам, е да не знам кога да спра. И играйки последната игра, а имам някакво 6 победи, в смисъл пръскам ги днеска, ранг лига, направо ги изцепвам. И така последната игра, ще чувствам леко изморен, става 6 часа и съм на уей, чакай, аз днеска имам да снимам влог. И знаете ли какво, имах планове, не ги осъществих поради факта, че се чувствах много комфортно на стола си, пред компютъра, играйки игри. И по едно време бях на абе, Деяне, ти глупав ли си? И сега защо го казвам това? Защото аз сам цяло лято бягам от комфортната зона. Правя така, че всеки ден да ми е ден, който да е по-добър от вчера, всеки ден да е по-продуктивен. И съм сложил една много висока летва за себе си, тъй като тренировки, сайт, работа, влогове, гадже, социален статут, в смисъл излизам с приятели, гледам да съм комуникативен и да излизам навън, да съм социален, тъй като човек трябва да бъде социален, дори да е срещу това дали го иска, защото повярвайте ми, много по-добре се чувствате, ако сте навън и малко дишите чист въздух, говорите с приятели и се чувствате добре. И виждам, че съм 5 часа пред компютър и съм на what? Какво за Бога става? И осъзнах, че се връщам към комфортната зона. И искам да ви дам един съвет, един много чист съвет от сърцето, както се казва. Дори да ви е комфортно, приятно нещо, игрите не са най-добрият ви приятел. Да, приятно е, готино е като хоби. Но не забравяйте, че игрите няма да избягат, а времето тече. Времето да правиш важни неща, да се видиш с семейството, да звънеш на баба ти, дядо ти, както се вика, да се видиш с гадже, ако имаш такова. Или просто да си направиш нещо, което да удовлетвори твоето ти, сеща се. И помня, че преди след като се върнах от Испания, си казах, че ще уча испански. И не го направих и казах, че започна от понеделник, само че така се случиха нещата, че не мога. И още сега казвам, че от понеделника започвам да уча испански, защото реално е нещо, което искам да направя. Реално нещо, което искам да знам за себе си и си казах, че по време на кардио ще уча испански, когато правя кардио. Аз правя 30 минути кардио. И вчера правих кардио и тотално забравих за това. И изобщо не съм такова. В смисъл гледах YouTube, въртях яко и се потях. Обаче през лятото и началото на лятото слушах аудиокниги, повече подкасти. В момента се чувствам много комфортно с себе си, тъй като нещата ми се получават. Общо взето всичко, което правя, е готино. Само че завиждам как, не че губа релси, аз чувствам прекалено комфортно в средата, която съм в момента и забравям да бъда по-добър от вчера за летвата, която искам аз да постигна. Защото аз съм си поставил много висока летва за себе си и смятам, че е хубаво човек да поставя цели, които са му тегави, за да може всеки ден да бута повече от вчера. И е така днеска, си как добре, зайби, стига толкова игри, довършвам си влога и си викам, окей, сега имам чувство, че трябва да говоря точно за тази тема, защото комфортната зона е нещо, което ще ви спре да постигате това, което ви искате да постигате. Ще ви спре от това да сте по-добър от вчера, защото комфортната зона не ви удовлетворява, тя ви успокоява. И разбира се, хубаво е да бъдете спокойни, да се чувствате релаксирани, да се чувствате добре.
но е 10 пъти по-хубаво, ако си легнете изморен вечерта и си кажете, ей, днеска направих това, днеска направих онова, днеска направих нещо, което вчера не съм правил. Хубаво е да се обогатяваме всеки ден. И общата култура според мен е начинът, който вие ще... Не начинът, по-скоро умението, което ви позволява да комуникирате с всякакви хора, да знаете неща. И дори не ги знаете на макс, просто е хубаво да имаме обща култура или да имаме знания от много различни естества. И да, говорих за испански. Ще започна да уча испански от понеделник и всеки ден във воя ще си казвам какво нещо ново съм учил по испански, защото знам, че аз не съм про, не знам испански, нищо не знам. Само съм се лигавил и някакви глупости, но съм сигурен за себе си, че не смятам, че бъде нещо толкова трудно да науча, ако си го сложа като истинска цел. Ако съм консистентен за една-две години, мога да и се да го науча, но това е, ако си го сложа наистина за цел. А аз знам, че аз в бъдеще ще съм си много благодарен, ако съм си го сложил това като за цел. И това е доста готино. Това е както с тренировките и кардиото. Да, идва зима, не трябва да правиш кардио, нали, за да се показваш, защото няма на къде да стоиш гол, но истината е, че кардиото се прави за кардиоваскуларен систем, за сърце, за тяло, да се чувстваш добре. И това са нещата, които комфортната зона ти не прави, защото си супер комфортен със себе си. Затова, легенди, тази част от влога, този край на този влог, искам да ви кажа, че комфортната зона не ви е приятел. Не говоря само за игрите. Ако правите нещо, което ви е прекалено комфортно, ще ви е тегло, няма да сте доволни от себе си в бъдеще. И затова ви насърчавам всеки ден или поне всяка седмица да правите нещо, което е ново и до сега не сте правили. И тъй като лято свърши, не правя толкова много неща, тъй като просто не се прави. Аз съм се зарекал за себе си, че всяка седмица ще опитам нещо ново или ще пътувам някъде из България, защото България е страхотно място, имам кола, нямам една причина да не пътувам. И още сега ще седна и ще си направя някакъв план на друга седмица, къде мисля да пътувам малко, тъй като заради COVID България става все по-смисъл, има все повече забрани, всяки неща се случват. Няма да успея да пътувам извън България, а има много евтини билети в момента, има за по 20 евро да отидеш на всякакви места, човек, всякакви места. И за много малко, буквално ще излезе по-евтино или еднакво да отидеш в България на почивка или някъде в чужбина на почивка. А в чужбина е доста по-интересно, защото виждаш неща, които не си виждал. А в България всички сме я виждали, не цялата България, разбира се, но знаете какво имам предвид. Anyway, легенди, аз съм Диан, а вие сте на Шибана легенда и не го забравяйте. Не забравяйте, че легендите са хората, които правят промени. Промени в собствената си история, защото нашия живот е нашата история. Знаете как е? Аз съм Диан, вие сте на Шибана легенда. Ако желаете да ме подкрепите, си вземете от легендарния мърч Drop 002. От линка най-отгоре в описанието. Много ме подкрепяте, като го правите и ми позволявате да правя това, което обичам, а именно да правя съдържание. Също така, ако желаете да взимате и аксесуари, може да си вземете от istyle.bg и да спестите 10% от цялата ти поръчка с код DIN10. И знам, че винаги ги правя тези реклами в края и смятам, че е по-добре ги правя в края, защото просто когато имам някаква мисъл, искам да я довърша, а не просто да изрекламирам и да си завърши YouTube видеото, защото го правим за комьюнитито. Не знаете, легендарното комьюнити е най-здравото комьюнити. Аре, мачкайте, легенди, аз... Това беше всичко от мен днес.